Ще има там, 8 песен, глава 5. Полубоговете се молят за закрилата на Бога. Тази глава описва 5 и 6 Ману и също описва молитвите на полубоговете и проклятието от дрова Самули. Братът на Тамаса, 4 Ману, който беше описан, бил 5 Ману Райвата. Синовете на Райвата включвали Арджуна, Бали и Виндия по време на управлението на този Ману Индра, царят на небеса. Сред полубоговете били Бутараите и сред риши били Хиранния Рома, Ведашира и Урдха, Урдва Бахо. Риши, който бил известен като Субра а, от неговата съпруга Викунта, а, създал или на, него се, на тях се, родили, се родила, върховната божествена личност Вайкунта. Този върховен бог проявил Вайкунта планета по молба на Рама Деви. Неговата сила и дейности са споменати в трета песен. Шестият ман Чакшуша, синът на Чакшуша Мано. Сред суновете на шестият мано били Пуру, Пуруша и Судю. По време на управлението на този мано Мантра Друма бил Индра, царят на райските планети. Сред полубоговете били Апхите, а сред седемтериши били Хавишман и Вирака. Съпругата на Ваера било Дева Сам Бхути, родила Аджита, инкарнацията на Върховната Божествена личност. Този Аджита, приемайки формата на Костенурка, и поддържайки планината Мандара върху а, корубата си, избил океана и създал нектар за полубоговете. Махрач Парикшит имал силно желание да слуша за избиването на океана и затова Шукаде в Гослами започнал да му обяснява как полубоговете, след като били прокалнати от дрова самуни, били победени в битка от асурите. Когато полубоговете, лишени от а, райските царства, отишли в а, дома на събранието на Брама и информирали Бог Брама какво се случило. Тогава Брама заедно с полубоговете отишли на брига на океана от мляко и отдали молитви на Кширо да вишно. Текст първи. Шишука Раджан удитам етат те Харер, карма, ганашанам, гаджандра, мокшанам, пуням, райватам, твантарам, шрину. Шугудев го каза, Раджан от цари Удитам, вече описах етат този, те е на те, харе на Бога, карма дейностите, ага като слуга, човек може да се освободи от всички страдания. Гаджандра, мокшанам, освобождението на Гаджендра, царят на слоновете. Пуням, много благочестиво, да се слуша и описва Райватам на Райвата мано Ту но Антарам в този милениум Шино, моля те чу от мен Превод Шукадев го с вами продължи От царю, аз ти описах забавлението на Гаджендра Мокшана което е най-благочестиво да се слуша Като слуша такива дейности на Бога, човек може да се освободи от всички греховни последици сега моля те чуй как ще опиша Райвата Ману? 2 Братът на Тамаса Ману бил петият Ману, наречен Райвата. Синовете му били предвождени от Арджуна, Бали и Виндия. 3. От Сарио, в милениума на Райвата Ману, царят на небето беше известен като Вибо. Сред полубовете бяха бутараите, а сред седемте Брамани, които... А, бяха заели седемте планети, бяха Хирания Рома, Ведашира и Урдвабахо. Четири. От ам, брака на Суба, Субра и неговата съпруга Викунта се роди върховната божествена личност Вайкунта, заедно с полубовете, които бяха негови частични, лични, частични експанзии. Пет. И Негови лични пълни експанзии. Пет. За да удовлетвори богината на щастието, върховната божествена личност Вайкунта, по нейна молба, създаде друга Вайкунта планета, която е обожавана от всички. Пояснение. Шила Вишванат Чакравати Такур отбелязва тук, че тази Вайкунта планета, като Шимат Багава там, се появява и се казва, че е създадена. Или, и се казва, че е създадена. Но Ишуимът Бхагавата им Вайкунта съществуват вечно отвъд материалната Вселена, които са обвити в 8 вида обвивки. Както е описано във втора песен, Бог Брама видял Вайкунта пред, преди творението на Вселената. Вирагава Чария споменава, че тази Вайкунта е в Вселената. Тя е установена или се намира над планената. Наречена Лока Лока. Тази планета е обожавана от всички. 6. Въпреки, че великите дейности и трансцендентални качества на Върховната Божествена Личност, на инкарнациите на Върховната Божествена Личност са необикновено описани, понякога ние не сме способни да ги разберем. И въпреки това, всичко е възможно за Бог Вишно. Ако човек може да пребруи атомите на Вселената, тогава. Ще може да изброи качествата на Върховната Божествена Личност. Но никой не може да изброи атомите във Вселената, нито пък някой може да преброи трансценденталните качества на Бога. Пояснение. Славните дейности на Бога, за които се говори тук, са случили след, след като Неговите лични гардове Джая и Виджая станали дайти и. След като били прокалнати от великите мъдреци Санака, Саната на Санат Комара и Санандана. Джая, като Хиран Якша, се бил с Варахадев и същият Варахадев е споменати във връзка с милениума на райвата. Битката обаче се случила по време на управлението на първия манус Сваянбула. Затова, според някои авторитети, има два варахи. Според други обаче, вараха се появява по време на управлението на Слайан Буваман. и там остава водата, докато се появил Райвата Мана. Някой може да се съмнява, че то е възможно, но отговорът е, че всичко е възможно. Ако някой може да избори атомите във Вселената, човек може да избори и качествата на Върховния Бог Вишно. Но атомите във Вселената не могат да бъдат изброени от никой. И по същия начин. Никой не може да изброи трансценденталните качества на Бога. 7. Синът на Чакшу, известен като Чакшуша, бил шестият ман. Той има много синове, предвождани от Пуру, Пуруша и Содюмна. 8. По време на управлението на Чакшуша ман, царят на Рая бил Бхути и неговото име било Аджита. 10. Като избивал Млечния океан Аджита създал нектар за полубоговете. Във формата на Костенурха той се придвижвал, носейки върху гърба си великата планина, известна и голямата планина, наречена Мандара. 11-12. Цар Парикшит попита моето сърце, което е предиснено от тристранните страдания на материалния живот, все още не е задоволено от, удовлетворено от слушането на Твоите описания на славните дейности на Бога, Върховната Личност, Който е Господар на преданите. 14. Шисута Гослами каза О учени брамани, събрани тук в най-миша раня, когато Шукадев Гослами, синът на Двайпаяна, така бе помолен от царя, той поздравил царя и се опитал да опише по-нататък славата на Върховната Божествена Личност. 15-16. Шукаде Госува ми каза: Когато асурите с техните оръжия зми нападнали ожесточено полубоговете в битка, много от полубоговете паднали, загубили живота си. Наистина те не могли да бъдат спасени. По това време от царю полубоговете били прокълнати от дрова Самуни. Трите свята били изпаднали в бедност и затова ритуалните церемонии не могли да бъдат извършвани ефект, резултатът от това бил много сериозен. Пояснение. Описано е, че докато Дора Самуни минавал по пътя, той видял Индра върху слона си а, и, бил, а, и, и, радостно предложил на Индра гирлянд от своя врат. Индра обаче, бидейки твърде надут, взел гирлянда и без почет към Дорова Самуни го сложил върху а, хобота на, на неговия слон. Слона, бидейки животно, не могъл да разбере стоеността на гирлянда и така слона го хвърлил между краката си и го стъпкал. Виждайки това оскърбително поведение, Дорова Самуни незабавно прокълнал Индра да стане бедняк, лишен от всички материални богатства. Така полубоговете Засегнати от една страна или нападнати от една страна от а, войстващите демони, от друга страна от проклятието на дурва Самуни, изгубили всички свои материални богатства в трите свята. Да бъде прекалено богат в, матери... в материалистичния напредък е понякога много рисковано. Материално богатите хора не ги грижа за никой. И така извършват оскърбление към велики личности като Преданите и великите светци. Това е. А, така се случва. Какъв е резултата от материалното богатство? Както описан от Шила Шукаде го свами, дана дурмаданда. Твърде много богатство, твърде многото богатство заслепява човек. Това се случва дори на Индра в неговото райско царство. Какво да говорим за другите в този материален свят? Когато човек е материално богат, той трябва да се научи да бъде тресв и да се държи добре към въйшнавите и святите личности в противен случай ще пропадне. 17-18 Бог Индра, Варуна и другите полубогове, виждайки живота си в такова състояние, се посъветвали между тях, но не могли да открият разрешение. Тогава всички полубогове се събрали и отишли заедно на върха на планината Сумеро. Там в залата за да събрание на Бог Брама, те се поклонили и отдали почитание на Бог Брама. И след това го информирали за всичко, което се случило. 19.20 След като видял, че полубоговете били лишени от влиянието и силата, влиянието и силата им, и че трите свята а, били лишени от благопри... благоприятност, и виждайки, че полубоговете били в затруднено положение, докато всички демони процъфтявали. Бог Брама, който е над полубоговете и е най-могъщият, концентрирал ума си върху върховната божествена личност. Така охоражен, той, а, неговото лице засияло и той казал на полубоговете следното. Пояснение. След като изслушал полубоговете за ситуацията, Бог Брама а, бил много загрижен. Тъй като демоните ненужно станали твърде могъщи. Когато демоните станат твърде могъщи или станат могъщи, силни, целият свят е а, поставен в затруднено положение, защото демоните просто се интересуват от собственото си сетиво наслаждение, а не за а, добруването на света. Полубоговете или преданите обаче са загрижени за доброто на всички живи същества. Чиорупа го Госвами, например, напуснал своя пост като министр и отишъл във врендавана за а, доброто на целия свят. Ло канам Това е природата на святата личност или полубог. Дори им мислят за доброто на всички хора. Така Брама бил много загрижен, като видял демоните с такава сила. И като видял демоните толкова могъщи. 21. Бог Брама каза: Аз, Бог Жива, всички вие, полубогове, демони, живите същества, родени от потта, живите същества, родени от яйца, дърветата и растенията, които израстват от земята, и живите същества, родени от ембриони, всички произлизат от Върховния Бог. От Неговата инкарнация на Раджа Гуна, Бог Брама, Гуна Аватарата, и от великите мъдреци Риши, които са част от мен. Затова, нека отидем при Върховния Бог и приемем подслон в Неговите лотосови нозе. Пояснение. Някои създания са родени от ембриони, други от пот, а трети от семена. По този начин. Всички живи същества произлизат от Гуна аватарата на Върховната Божествена Личност. В крайна сметка, Върховният Бог е подслонът на всички живи същества. 22. За Върховната Божествена Личност няма никой да. Не, никой не трябва да бъде убиван, никой не трябва да е закрилен, никой не трябва да е пренебрегван, нито трябва да бъде обожаван. Въпреки това, заради творението, поддържането и унищожението според времето, той приема различни форми, като въплъщения в а, гуните на доброто, на страстта и на невежеството. Пояснение. Този текст обяснява, че върховната божествена личност е еднакъв към всички. Това е потвърдено от самия Бог в Багавадгита Гита 9.29. Само хам са аз не завиждам на никого, нито пък съм пристрастен към някой. Аз съм равен, аз съм, аз съм еднакъв към всички. Но който ми отдава служене в преданост, с преданост е мой приятел и е, е в мен и аз съм негов приятел. Макар Бог да е безпристрастен, той дава специално внимание на своите предани. Затова Бог казва в пари паритрна е нам да освободя благочестивите и да унищожа негодниците, а също да установя религиозните принципи, а се появявам епоха след епоха. Богът няма какво да прави. Богът няма нищо общо с протекция или унищожението на който и е да било. Но затворението, поддържането, унищожението на това материално, на този материален свят, той привидно трябва да действа или в доброто, или в страста, или в невежеството. Действително обаче, той не е докоснат от тези гули на материалната природа. Той е върховният бог на всички. Като цар, както царът понякога наказва или награждава някой, за да поддържа закона и реда, върховната божествена личност, макар да няма нищо общо с дейностите на този материален свят, понякога изглежда или се появява като различни Въплащения според времето, мястото и хората. 23. Сега е време да се. А, да доминира гуната на доброто за живите същества, които са прели материалните тела. Гуната на доброто е предназначена да установи редът на Върховния Бог. Който ще поддържа съществуването на творението. Затова сега е възможност, сега е добрият момент да приемем подслон при Върховната Божествена Личност. Тъй като той е а, по природа много добър и скъп на полубоговете, той със сигурност ще ни а, даде всичко благополучно. Пояснение Материалният свят се осъществява или се движи от трите гуни на материалната природа. А именно Сатва гуна, Раджа гуна и Тама гуна. С Раджа гуна всичко в материалния свят е сътворено. Чрез Сатва гуна всичко се поддържа добре и чрез Тама гуна, когато творението е недобре установено, всичко е разрушавано. От този стих ние можем да разберем, че ситуацията на вкалиога, в която ние сега живеем, точно преди началото на Калиуга или с други думи в края на два пара юга, Бог Кришна се появява и оставя своите наставления под формата на Бхагавадгита, гита. В която той моли или иска от всички живи същества да му се отдадат. От началото на Калиога обаче хората практически са неспособни да се отдадат в лотосовите музея на Кришна и затова, след около 5000 години, Кришна идва отново, като Ши Четани Махапрово, за да научи целия свят как да се отдаде на него, на Ши Кришна, и така да се пречисти. Отдаването в лоцовите нозе на Кришна означава постигането на пълност пречистване. Кришна казва в Бхагавадгите: Сарва, Дармам Паритеча, Мам, Ейкан, Шарнам, Вража. Изостави всички религии и просто ми се отдай. Аз ще те освободя от всички греховни последици. Не се страхувай. Така веднага, щом човек се отдаде върху флоцовите нозе на Кришна, човек със сигурност се освобождава от всички замърсявания. Калиуга е пълна с замърсявания. Това е описано в Шимат Багатам. Калер Доша Раджан, Астиеко Хиеко Махангуна, Кришна, Санга Тази епоха на Кали е изпълнена с безброй недостатъци. Наистина, тя е като океан от недостатъци. Доша нидхи. Но има една възможност, един шанс. Киртанат Ева Кришна ся мукта санга парам Просто като възпява Хари Кришна мантра, човек може да се освободи от замърсяването на Кали -Юга и в изначалното си духовно тяло да се върне обратно в къщи при Бога. Това е възможността на Кали -Юга. Когато Кришна се появява, той дава своите заповеди. И когато самият Кришна се появява като предан, като ще Махаправо, той ни показва пътя, чрез който ние да прекусим океана на Кали Юга. Това е пътят на Хари Кришна движението. Когато ще Махаправо се появил, той поставя началото на ерата на Санкиртан движението. Също се казва, че за 10 000 години тази ера ще продължи това означава, че просто като приеме движението за санкиртана и възпява харикришна мантрата, падна ли, падналата душа от тази Калиога може да се освободи. След битката на прикорук шетра, в която Багаватгита е била изговорена, калиюга продължава за 432 000 години, от които са минали само 500 000 години. Така има остатък от още 427 000 години. От тези 427 хиляди години, 10 хиляди години на движението за Санкиртан на Махапрово 500 преди 500 години са дали възможност на падналите души от Калиога да приемат движението за Кришна съзнание, да повтарят Хари Кришна мантра и така да се освободят от ноктите на материалното съществуване и да се върнат вкъщи обратно при Бога. Повтарянето на Хари Кришна Маха мантра е винаги могъщо но е особено могъщо в тази епоха на Кали. Затова шукрев в Гослами, докато дава наставление на и наставлява Махрач Парикшит, набляга на това повтаряне на хар Кришна Махаманта. Калер Доша Нидия Раджан, Астико Махангуна, Кирта на Тева Кришна Ся, Мукта Санга Парам Скъпи царю, въпреки че Калиога е пълна с недостатъци, има едно добро качество за тази, в тази епоха. И това е, че е просто с повтарянето на Харикришна Махамантра. Човек може да се освободи от материалното обвързване и да се издигне до трансценденталното царство. Багава там 12.3.51. Хората, които са приели задачата за разпространението на Хари Кришна Махамантра в пълно Кришна съзнание, трябва да се възползват и да приемат тази възможност да освободят хората много лесно от клопката на материалното съществуване. Нашият дълг за това е да следваме наставленията на Шичи Тани Махапрово и да проповядваме движението за Кришна съзнание по целия свят с голяма искреност. Това е най-добрата благотворителна дейност за мирата и просперитета на човешкото общество. Движението на Шичи Тани Махапрово се състои от разпространяването на Кришна Санкиртан. Парам и Шри Кришна Санкиртанам. Слава на Шри Кришна Санкиртанам. Защо е толкова славно? Това е също обяснено от че Тани Махапрал, че ето дарпа на марджана. Чрез възпяване на Хари Кришна Махамантра, човек пречиства сърцето си. Трудността е, че в тази епоха на Кали няма сатва гуна и няма чистота в сърцето. И затова хората правят грешката да се отъждествяват с телата си. Дори велики философи и учени, с които ние се срещаме, на практика са под възде... Под, а, а, на практика считат, че те са телата си. Онзи ден ние обсъждахме с един изтъкнат философ Томас Хаскли, който се горде, гордееше, че е англичанин. Това означава, че той беше в телесната представа за живота. И той поддържаше телесна представа за живота. Всеки, а, на ни откриваме същото а, погрешно разбиране. Веднага, щом човек е в телесна концепция за живот, докато човек се намира в телесната представа за живота, той не е по-добър от животно и действа като котка или куче. Саева Голкара. Така, най-опасното най от, замърся, от, замърсените неща в сърцето ни или от мърсотията в сърцето ни е това погрешно отъждествяване с тялото като себе. Под влиянието на това погрешно разбиране човек се мисли, аз съм това тяло. Аз съм англичанин, аз съм индиец, аз съм американец, аз съм хинду, аз съм мусулманин. Това погрешно разбиране е най-голямата пречка и трябва да бъде отстранен. Това е наставлението на Багават Гита и Шичи Тани Наистина Багават Гита започва с Следните, следната инструкция. Дехино сминат Хадехе. Както въплатената душа преминава в това тяло, от детство, в младост и в старост, така и душата преминава в друго тяло, в мига на смъртта себепознавата се душа не е обърквана от, от, тази промяна. Въпреки, че душата е в тялото, поради погрешното разбиране и животинските склонности, човек приема тялото като себе. Че е Тани затова за това казва, че ето дарпа на марджина. Да пречисти сърцето си, което е пълно с погрешни разбирания, е възможно само чрез Шри Кришна Санкиртана. Лидерите на движението за Кришна съзнание трябва много сериозно да приемат тази възможност да бъдат, да направят добро на падналите души, като ги освободят от погрешното разбиране на материалистичния живот. Човек не може да е щастлив по никакъв друг начин в този материален свят. Както се казва в Багават Гита 8.16 Абрама Бувана Лока Пунар Аварти Норджуна От най висшата планета в този материален свят до най нишата всички са места на страдания, където повтарящото се раждане и смърт се случват. Затова не само отиването до Луната, дори и издигането до най-вищата планетарна система Брама Лока, не може да има щастие в този материален свят. Ако човек действително желая щастие, той трябва да отиде в духовния свят. Материалният свят за материалния свят е характерна борбата за съществуване. И борбата на... оцеляват най-способните, това е известен принцип. Но бедните души на този материален свят не знаят какво е оцеляване и кой е най-подходящият. Оцеляването не означава човек, че, не, а, че чу. Оцеляване не означава, че човек трябва да умре. Оцеляване означава, че човек не трябва да умре, но трябва да се наслаждава на вечен блажен живот и знание. Това е оцеляване. Движението за Кришна съзнание е предназначено да направи всеки човек подходящ за, за оцеляване. Наистина, то е предназначено да спре борбата за съществуване. Шимат Багавата, Мит Бхагават Гита дават окончателни, окончателна насока за това как да се спре тази борба за съществуване и как да се оцелее в, в а, да се в вечен живот. Движението за Сан за това е, е най е велика възможност. Просто като слуша Багават Гита и възпява Хари Кришна мантра, човек напълно се пречиства. Така борбата за съществуване приключва и човек се връща в вкъщи обратно при Бога. Доктора, как се казваше на български? А, оцеляват те, еволюционната теория. Оцеляват, оцеляване на приспособение. Това ли е преводът точно? Survival of the fittest. Оцеляват най пригодните Най-пригодните. Окей, okay, значи това мога да се използва. Това правопад. казва човек... Може да се научи в духовния живот как да бъде пригоден. Как да е най-пригодният, за да оцелее в вечния живот. Иначе другото оцеляване е повтарящо се раждане и смърт. Някакви коментари? Интересно. Дога да, Самуни е такова могъщо проклятие. Той беше ли. Не са оскръблени и преследвани. Да, то е всъщност. А, да, ами, да, по-късно е. Макар, че става също в Сатиуга, но тук говорим за такава, може би, още в началото на творението. И а, да, то е инкарнация на Шива, всъщност. И много могъща. И се разгневява лесно. И удовлетворяван лесно, всъщност. Това е описанието, което се дава Шастра за него, но в случая, наистина той е бил прав да, да накаже Индра по някакъв начин, защото Индра се бил възгордял и се подиграл. Вместо да се зарадва на маха праса от гирлянти да си го сложи върху него, той го сложи върху хубота на слона. И до се казва окей. Възгордял се защо? заради богатството си. Позиция. Позицията, властта и богатството. Изгуби ги, за да, си, да на себе си. Е, това Самуния е мадрец, реши, е, има духовна сила, докато Индре е пост. Той има материално могъщество, той е нали, цар на рая. Просто за различно нещо става дума. Но в духовната сила дурова само ни е за А, а Индра в този смисъл е кшатрия, т.е. дурова само е по-виш от него. И затова кшатриите са по-силни материално и те трябва да. Нали, тяхната роля и дълг е да поддържат реда, който е установен от Бога. Но ако те кривнат, ако се самозабравят, там са браманите, за да ги коригират, да ги насочват. И най-вече да да, да, да им. Принизят фалшивото его, ако стане твърде голямо. Някакво фалшиво его трябва да имат. Иначе не могат да се изпълняват дълга. А, разбира се, като са чисти предани, като юнищи, махач, нямат фалшиво его. Но с, като кшатри трябва да го има това усещане за Ишвара Баба, казва Кришна. Това е едно от а, качествата на кшатриите. Настроение на лидерство, на Ишвара, на господство. Да желаеш да управляваш другите, ама за тяхно добро. А иначе, когато си демон, искаш да управляваш другите, искаш властта, за да ги експлуатираш, да получаваш за себе си неща. А иначе, искаш да им служиш. Та, да, дорва до ни в случая е, е трябвало да даде урок на Индрей, и затова го е проканал. Да изгуби богатството си, да стане бедняк. И какво случва? как ще го изгуби. То няма там, няма проблеми, няма болести, няма, няма, какво да му се случи, обаче може да дойдат асурите и да кажат и не искаме да се наслаждаваме на тези райски селения. И понеже е, са придобили сила демоните, понеже те следват техния гуру, а Индра е оскърбил Велик Брамана и те успяват. След това се случва подобно нещо. Индра пак заради гордостта си оскърбява директно своя личен гору, Брихаспати, е полубога, учителя на е полубогати. Брихаспати е влиза в неговата зала за събрание и всички обожават Индра и танцуват. Обаче, като влиза Брихаспати, всички се изправят и му подават почет по този начин. Обаче Индра продължава да се стои. Често така се опиянява от гордост. И Брихаспът и виждайки това, си каза, той не го прокълнал. Просто се обърнал и излязал. И това било достатъчно. Неговото неудовлетворение. Даже няма нужда такава велика личност да прокълнава някой. Самото неудовлетворение. Затова пеем Яся А Прасадат Багават Прасадат. Яся Прасадат Багават Прасадат. Яся А А Прасадан значи неудовлетворение. Яся нагатив Нагатих опи. Понякога е, е я пеем Яся прасадът, яся прасадан. Но яся прасадат или когато има удовлетворение, яся прасада. Трябва да е дълго. Яся прасадан. Нагати, когато има неудовлетворение, няма никакъв напредък. И така, <coughs> Брихаспати, разочарован от поведението на Индра, си излязал. Индра веднага се осъзнал този път че е сгрешил и обаче какво се случило? Същото нещо. Полубоговете пак ги нападат и той изгубва. Един път пък убива Брамана, Индра. В момент на... Това ще го прочетем в другата песен. В момент на гняв, понеже той разкрива, че този, който му извърши жертво е скрито предлага и на демоните също. Прави сваха, дева сваха и, и скрито предлага и на асурите, асура сваха. Индра за момента просто изпадна в гняв и му отрязал главата. И бащата на този Брауна казал, о, Индра, сега приключ, ще приключа с теб и почна да извършва ягия. Индра много се притеснил, защото ягата ще да създаде същество, което да убие Индра. И обаче това ще, което Брамана, бащата, а, извършил това, обаче, казал една, една сричка неправилно. И е, вместо къса е казал дълга. И резултатът бил не демонът, който ще убие Индра, а демонът, който ще бъде убит от Индра. И така създал Врит Расура, който всъщност е чит ракето и за него ще научим другата история. Да Индра, да, случва се това да му се да, да направи такава грешка. Е, няма как да го убият. Той, е, той си е в а, тази позиция на... докато, е, докато му изтече срока. Договора. Договор за работа. Като цар на рая. Кришна го защитава. Вишно. Няма да допусне. Всъщност, да е, Това го четахме вече в миналата песен. За малко да го убият. Синовете на прито тръгнали да го убиват. Е, обаче ги спряли, не, не може да го убиете. После браманици. Те казали, не, браманици, ние ни се справим, види го, не се занимават. Ние ще го убием. Взели да повтарят мантри и, и да го предложат в огъня. <laughs> Индра тръгнал. И Брама дошъл ги справи. чакайте, чакайте, не, не може да убием Индра. Никой не може да го уби. Той е защитаван Бога. И той се осъзнае. Това сега, че иска да открадне коня, защото не иска някой да вземе място, но е друг въпрос. Окей. Okay. Okay. Коментар. Последен коментар и приключваме. Тази лекция беше през цялото време в сърцето. <съпрос> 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 значи, докато слушаме имената на различните полубогове... Тогава нека имамо... човека е да писал коментар, направи 64 кръга. 64 възможно, кръга. повече сърцето. Това да, е много хубаво да слушаме просто имената в Багата. По-късно в 8 песен, в 9 песен към края има цели глави. Се изреждат само имена. Защото Марач Парик ще иска да чуе, да ги научи кои са те, които и преди да се появи Кришна, кои са те в династията. И ще го да го славим с имена, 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 десетки, десетки, десетки имена. И докато ги четем, ако изпитваме, ако сме в сърцето установени, ще е много хубаво. Това означава, че е, оценяваме, че имат Багова там, както каза, санатомно съм. Всяка сричка е, е, е пропита с према. Много интересно, че въпреки може много рядко. В един коментар да остане, два пъти да цитира един и стих. Да, да, прави го понякога. Тоест, е, си сериозен акцент. Ние как да трябва да си го направим Да, в случай цитираше цитираш и е, това стих от Багова там. Кали Дридоша Нидей Джан. че Кришна Киртана е единственото благоприятно нещо, единственото Махагона, на велико предимство и качество, шанс го нареча тук. Единствения шанс в е трябва да се възползваме от този шанс. Да направим добро за себе си и добро за другите. И доста пространен коментар, така ще го От, от тази история, нали, как го на, на, сведиха, така много практично всичко за това какво, какъв е нашия дълг сега. Иначе си остава някаква история за полубоговете. Обаче тук е окей. Okay. каза как да, да, какво да, означава? Да, какво означава? Означава нашето положение. Ето цитира, нали, съвременната теория на Дарвин. И, и как да разберем правилно, от духовна, от духовна перспектива. И да го приложим това на практика. Което означава да бъдем сериозни, както така. Понеже няма Сатва Гуна, хората не могат да приемат. Не могат. Сърцето е пълно с замърсявания. И затова трябва да са... самите ние да се борим <съкък> да живеем в Сатва Гуна. И да пречистим сърцето от кое? Е от най-опасното замърсяване. Кое беше то? Най-опасното замърсяване. Е, тя е резултат от това. Замърсяване. Защо се гореем? Защото погрешно считаме себе си. Те са също отъждествяването с телесната представа за живота. Правоплатно е телесната представа отъждествяването с тялото. Това невежество, да. Невежеството, което е. Това отъждествяване невежество. Това е най-голямото най замърсяване И то може да се пречисти с Санкиртан. Защо да той казва? Защо е парам виджаете? Защо е толкова славен този Санкиртан? Чето е дарпа на Марджанам. Той е изчиства огледалото на ума. И повече няма тая заблуда, това невежество на погрешно отъждествяване. Затова е важно да не само да го разбираме теоретично, да се опитваме да действаме по този начин. От духовна платформа. Не, ами ние сме души, <същи> приемам го теоретично, че съм душа, но всъщност си действам на телесна платформа, за телесната представа. Правя постоянно разграничения, прием хората за, за, близки, не толкова близки, за приятели, за врагове. Всичко това е резултат от телесната представа. Това е най дълбока грешка, дай дълбоко замърсяване. Окей. Шила Благодаря за приятната атмосфера за онлайн слушателите. Хариво!